Слава да бъде името ти, Господи, благодарим и ти, че ти даде и днешния ден да се съберем в Твоето име, да послушаме Твоето Слово, да принесем нашите благодарения, просби и молитви. Молим те да погледнеш милостиво към нас, да ни приемеш, да ни благословиш. Да, Господи. Молим те да ни ръководиш, Господи. Дай ни сили, укрепи духа ни, да те славиме на радостни сърца. Отвори ума ни да разбираме писанията, да запаметяваме Твоите заповеди и сили ни давай да ги изпълняваме, за да не бъдем забравливи слушатели, внимателни изпълнители на Твоето Слово, да имаме добър успех, където и да отидем, каквото и да правим. Да, Господи. Молим те, благослови това, което работим, благослови делото на ръцете на всеки един от нас. Алилуя. Благослови работата на всеки един от нас. Слава Ви, Господи. Молим те, Господи, да благослови сестра Йоанна и нейната работа. Има проблеми в нейната работа, ние те молим за Твоята директна намеса в тази работа. Благослови, Господи, и сестра Мария, и тя има проблеми за здравето. Благослови брат Кирил, синовете му, съпругата му, целия му дом. Молим те за сестра Здравка. Алилуя. Благослови Жори, синовете и дъщеря и внуците. Господи, молим те за сестра Мария и нейния дом. Молим те за Николай. За Цецка, съвършено и царя на Цецка. Амин. Утвърди Юли във вярата, опази го от лъже учители, опази го от лъже братя, опази го от фалшиви наставници. Помогни му да се държи здрав, здраво за Твоето учение. Амин. Молим и Ти, Господи, за брат Георги, Тебелюшка и децата им. Особено те молим и за Петя и цери това момиче и цери коляното и окото й. Молим и те, Господи, да благословиш всеки един от нас, да ни помилваш, да ни пазиш, да ни помагаш. Молим и те за тия, които са в немощ, които са по болничните легла, ония, които са в чужбина, наши сънародници. Да, Господи. Благослови брат Ради, който е дошъл сега от Гърция и неговата майчица. Амин. Която е в утеснение болна. И брат му благослови и помилвай. Молим те, Господи, за тия хора, които се обаждат от чужбина, от Австрия, от Германия, от Испания, от Португалия, от Америка има проблеми, нужди. Бъди с тях, помагай им, пази ги. Те са странници в чужди страни. Амин. И имат нужда от Твоята защита, от Твоята помощ. Алилуя. Молим те за брат Антуанет в Германия. Благослови го, помилвай го, пази го. Молим те за Хавина в Англия, за брат Петко и семейството в Англия. Молим те, Господи, за брат Никола в Чехия и неговото семейство. Молим те за ония, които са в Гърция, в Кипър, наши брати и сестри. Бъди с тях. Молим те за тия, които са в Италия, тази сестра Мария в Швейцария, Мария Штур в Германия и другите наши брати и сестри, които редовно ни слушат там, където са. Помилвай ги, благослови ги, пази ги, помагай. Амин. Макар и далече от нас, ние сме заедно с тях. И аз вярвам, че те се молят за нас. Да, Господи. И така нашите молитви да събират пред Твоя небесен престол. Алилуя. Господи, благослови сега и помилвай и разреши тия проблеми. За работата на сестра Йоанна, също така да се помолим и за
излековането на Христо от оброчище, който страда от епилептични припадки. Ние те молим този наш брат Христо да го защитиш, опазиш от този епилептичен дух. Не знаем защо и как е дошъл, но ако има наследствена обремененост, да я покрие със своята кръв. Ако има клетви и заклинания, да ги унищожиш. И самия той, ако е извършил грехове, да го поръси с твоята кръв, да му простиш греховете и да го чистиш от всяка болка и от всяко страдание и да престанат тези припадъци. А този епилептичен дух в името на Отца, Сина и Светия Дух да напусне духа, душата и тялото му и да отиде там, където Бог е определил място за него. Да, Господи. Молиме те за сестра Здравка и цели рамената и ставите. Ломбалните прешлени. И кръста й, и цели краката й, и цели стомаха й. Премахни шума в ушите й. Дай силно зрение на дясното око и сън, да може да спи спокойно. Да спи без диазепан. Очисти сънищата й от мъртвите души. Освободи от всяка атака на противника. Дай пълна победа и пълно изцеление. Молим ти, Господи, да се помолиме за изцелението коляното Амин. И за синовете ми, внуците ми, снахите ми, за здраве, сила, вяра и любов между тях, ваша сестра в Господа. Амин. Амин. Господи, мини сега души святи от глава на глава, от сърце на сърце, докусни ни. Изпълни ни с Твоята сила и с Твоето присъствие. Амин. Ето чакаме сила отгоре, както Ти каза Господи Исусе Христе. Чакаме да се облечеме със сила отгоре. Да, ела души святи и изпълни ни със силата си. Да, и своята сила да мине от Тебето на главите ни, до пръстите на краката и ръцете ни, до петите ни и да изцели всяка немощ и всяка болест. Слава да бъде ни! Алилуя! Милост Господи! Слава да бъде името Ти, Господи! Молим Ти, Душе Святи, и Ти ръководи това събрание. Молим Ти, Исусе, за Твоята благодат, за хваление, за служение, за говорене и за слушане. Нека всичко да бъде под контрола на Твоята благодат. Поклон на Святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Амин. Да обесташе
Щом дивна погляд нам простора звезде, збезбройні те святяшки світила, і де не віддя сонче флаж небесе, розливаш вредом чудна світлина. Десета глава от Деяния на светите апостоли. Имаше в Кесаре един човек на име Корнилий, стотник от полка наречен италийски, мъж благочестив и богобоязлив. С целия си дом той правеше на народа много милостини и винаги се молеше Богу. Около деветия час през деня той видя явно във видение ангел Божий, който слезе при него и му рече, Корнилия. А той се вгледа в него и уплашен каза, какво Господи? Ангелът му отговори, твоите молитви и твоите милостини възлезоха за спомен пред Бога. И сега прати човеци в Иопия и повикли Симона, наречен Петър. Той е на гости от някой си Усмар Симона, чиято къща се намира при морето. Той ще ти каже думи, чрез които ще си спасиш ти и целият ти дом. Като си отида ангелът, който му бе говорил, Корнилий повика двама от своите слуги, един благочестив войник от ония, които постоянно се намираха при него. И като им разказа всичко, прати ги в Йопия. На другия ден, когато те пътуваха и приближаваха до града, Петър около шестия час се качи на плоския покрив на къщата да се помоли. И като погледна, поиска, и като
поогладня, поиска да яде. Докато му приготвиха, той се унесе и вижда небето отворено и някакъв съд да слиза от него, сякаш голямо платнище, превързано на четирите краища и спускано на земята. В него имаше всички земни четвероноги, зверове, влечуги и птици небесни. И чу се глас от небето: «Стани, Петре, заколи и яш!» А Петър рече: «Не, Господи, защото никога не съм ял нищо мръсно или нечисто». И повторно глас биде към него: «Което Бог е очистил, ти не читай за нечисто». Това биде три пъти и съдът пак се дигна към небето. И когато Петър вече в недоумение, какво ли беше в недоумение, какво ли значи видението, което видя, ето човек се пратели от Корнилия, разпитва ики за Симоновата къща, спряха се пред вратата. И като повикаха едно го, питаха: «Тук ли гостува Симон, наречен Петър?» И докато Петър размишляваше за видението, духът му рече: «Ето, търсят те трима души. Стани, слез и иди с тях, без да се двоумиш ни най-малко, защото аз ги пратих». Като слезе при човеците, пратени от Корнилия, при него Петър рече: «Аз съм той, когато търсите, по каква работа сте дошли?» А те отговориха: «Стотник Корнилий, мъж добродетелен и богобоязлив, с добро име между целия народ юдейски, получи от ангел свети откровение да те повика в къщата си и да послуша твоите речи». Тогава Петър ги покани вътре и на гости, и на другия ден стана и отиде с тях. И някои от иопийските братя заминаха с него. Ние продължаваме да говорим по въпроса за Святия Дух, който действа в Деяния на апостолите. И като че ли има хора, които да има как тая книга Деяния на апостолите и откровението да ги махнат от Библията, но това е положението. Корнилий беше благочестив човек, той правеше много милостини. Едно е да се говори, че трябва да правим милостини и да бъдем милостиви, друго е да ги правим. Дори различно е да говорим за милостините, а друго е да ги правим. И така Корнили в третия час, това е около 9 часа сутринта, изведнъж при него влиза ангел Господен. И му казва: «Корнили, твоите молитви и твоите милостини възлезаха за спомен пред Бога». Корнили не е юдей, Корнили не е християнин, но Корнили вярва в Бога. Корнили не е кръстен, Корнили не е новороден, Корнили не е кръстен Святия Дух. Но ангелът влиза при Корнили и му казва: «Брати, в Йопия там има един човек Симон, чието име е Петър, повикай го и той ще ти каже думи, чрез които ти и твоя дом трябва да се спасите». И ние тези думи ще ги разгледаме следващия път в самия дом на Корнили. Тук се спираме за това, което прави Святия Дух. Какво да прави Корнили? Той не отиде при книжниците и фарисеите, не отиде при пастирите и пресвещениците, защото ако днеска се случи с някой от вас това нещо и отиде при някой свещеник или някой пастир, т.е. ао, веднага да се покаеш. Веднага да се покаеш. Нали, ангели не може да ви се явяват на вас. Ангелите се явяват само на патриарха и на митрополитите. Но Корнили се покори на това видение. Корнили се покори на това видение.
Отклонявам се малко, защото това се е случило с мен. Аз имах видение, отидах и оказах пада в 50-та църква и ми извикаха да ме вразумяват. И казах, виденията са за Стария Завет. Сънищата видение, откровенията са за Стария Завет. Миналия път ви казах, показах една много хубава книга на двама архимандрити Висарион и Йоан, чудесна книга за суеверата, и там пише същото отклонение. Сънищата, виденията и откровенията са от бесовете. И аз ги питам сега, видението на Корнилий от бесовете ли беше? Даже там пише, дявола може да се представи като ангел. Ето, тук имаме ангел. Като светия, дори като самия Исус Христос. Затова не им вярвайте. Не им вярва. Ама Корнилий повярва. Корнилий повярва и послуша ангела и прати двама свои слуги и един войник, благочестив, който винаги се намира такива около него, да отиде в Йопия, да види има ли там такъв човек Петър и да го покани, да дойде, да му говори и да му каже думи, за да се спаси той целият му дом. В това време, вижте как работи Святия Дух. Това време, апостол, когато те пътуват, апостол Петър се качва на плоския покрив в Близкия изток. Покривите не са като нас такива, те са равни отгоре и горе си пият кафето, качват се отгоре на покрива и сутрин си пият кафето. И сега е така. И там на покрива той реши пък да се помоли. И поогладня и каза да му приготвят нещо за обед, а през това време да се помоли. И докато той се молеше, и той вижда видение. Вижда нещо като съд, като платнище, вързано четирите краища и вътре, всякакви четвереноги. Всякакви влечуги и птици нечисти. И чува глас от небето, Петре, заколи и аз. Никога, Господи, защото нищо нечисто не е влизало в устата. Това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не читаш. Ти за нечисто да не читаш. И това нещо се повтара един път, втори път, трети път. Защо? И представете си, че сега апостол Петър беше отишъл при фарисеите и книжниците и беше казал, абе, видах много интересно видение. Виждам едно платнище вътре, всякакви зверове, влечуги и нечисти птици и чувам глас от небето. Петре, заколи и аз. Какво ще да му отговорят фарисеите? Какво? Ти да не си езичник, да не си филистимец, ще ядеш нечисти работи. Това е от дявола и дома да не става. Но видението при Петър продължава. Ще дойдат човеци да те потърсят. Стани, тръгни и иди с тях. Ето Господ иска такива хора, които да са покорни на Божието ръководство. Не може. Господ иска да ни ръководи и ние казваме, ами не мога сега, ами сега не мързи. Чух днеска, че днес било ден на мързила. Вижте хората какви дни са си измислили да празнуват. 1 април ли беше? Ден на лъжата. Ден на лъжата. 10 август па ден на мързила. Ден на мързила. Нема да отида, не мога да отида. Кво ще направи Святия Дух с такъв човек? Ами ще го отвърли и ще си намери друг човек, който да свърши работа. Който да свърши работа. Ама Господи и свещениците и пастирите казват да не вярваме на никакво откровение. Дори ангел от небето да ни се яви като на Корнилий, ние не трябва да му вярваме. Дори Исус Христос да застане пред нас, не трябва да му вярваме. Дух, глас от небето, ако чуваме, не трябва да вярваме. Какво проповядват тия пастири и свещеници? Какво Евангелие и каква Библия проповядва? Да не слушаме. А кога да слушаме?
Сещате ли се кого? Агентите от Държавна сигурност. На тех да се покорявам и тех да ги слушам. И докато Петър се чудеше какво става, хората го намериха. Какво направи? Извика ги, прие ги, повярва им. Нали? Юдеите нямат право нито да ходят да ядат заедно с езичници, нито да канат езичници на гости да ядат заедно с тях. Ето Петър нарушава още една заповед юдейска. Кани ги, нагостил ги и кажете сега за по какъв въпрос сте дошли при мене. Корнили, благочестив човек, когато беше на молитва, 9-я час, ангел Господен се стана пред него и му каза: повикай Петър, Симон Петър, да ти каже думи, чрез които ще спасиш ти и целият твой дом. И така Петър тръгна с тях, покори се на това видение, тръгна с тях и отиде в дома на Корнили. Това е разказа и сега ние трябва да разсъждаваме какво бихме направили ние, ако се беше случило с нас това. Ако ние бехме православни християни и Господ беше казал: ще дойде един евангелист да те покани да отидеш да говориш в неговия дом да се спаси дома му, той ще каже. Ние ще кажем: ама те не са от нашите, те са сектанти, как ще ходя да се разправям с сектанти? Един ден отидах в Адвентната църква и предложих да се молим за Димитър Мишев, който беше болен от рак. Той беше християнин от Конгрешанската църква. Господ ми говори на сън и каза: ако се намерят християни от всички деноминации да се помолят за него, Димитър Мишев ще бъде изцерен. И аз тръгнах от църква на църква. Отидах при православните християни в Света София. Бихте ли се молили за един човек болен от рак? Да, ще се молим, Димитър Мишев. Отидах в Методистската църква. Да, ще се молим. Отидах при баптистите, ще се молиме, 50-та, ще се молиме, конгрешаните, ще се молиме. И остана Адвентната църква. Отидах при тях, слушах проповедта и накрая отидах при пастирите и казах: моля ви, един човек е болен от рак. И аз се моля за този човек и получих откровение, че ако всички човеци от всички съществуващи в София християнски вероисповедания се помолят за този човек, той ще бъде и царен от рак. Но пастирите ми казаха: виж сега, той човек член ни е на Адвентния съюз. Викам: той не е адвентист, той е конгрешанин. Не може да се молим за него. А ви казвам, Исус Христос казва да се молим за враговете си. Дори Димитър Мишев да ви е враг, Исус ви разрешава да се молите за него. Нали, говоря ви пред Бога, това, което този разказ се състоял между мен и пастир. А те казват: вижте, това, което Исус е казал, е много благородно. Но ние имаме такъв обичай, ние имаме такъв устав. Ние се молим за изцеление само на членове за Адвентната църква. Значи, викам, вашия устав е по-голям от Евангелието, по-голям е от думите на Исус. Е, това е положение. И започнаха да ме агитират. Аз да стана член на Адвентната църква, да хода при тях, да се молим там за болни, за адвентистите и така нататък. И аз им казах: добре, ще стана член на Адвентната църква, но имам едно условие. Да ми отговорите на един въпрос.
Ако ми отговорите положително, наистина ще стана член на Адвентната църква. Кажи въпрос. Робът си, Стария, Новия Завет, четат, много знаят. Представете си, че не Димитър Мишев, а вашата съпруга или ваша роднина или брат е болен от рак. И вие си събирате всички адвентни пастири от целия свят при него. Молите се и казвате, в името на Адвентния съюз, стани и бъде и царен. Болния ще оздравее ли? Те се замислиха и казват, няма да оздравее. Е, защо? Еми, то се знае защо. Няма да оздравее. Ще оздравее, ако се молим в името на Исус. Е, щом няма да оздравее и аз не мога да стана член на вашата църква. Съжалявам много. Обаче един от пастирите, висок, красавец и хубавец ми каза, ей, вие сте интересен човек. Заповядайте пак следващата събота да говорим по тия въпроси. И викам, ако съм жив и здрав, не ви обещавам, но може да дойде. И следващата събота реших да отида. И като тръгна за Адвентната църква, стигнах до улица Черковна, там трябваше да взема превозно средство. Аз живех там в Подуя. И точно наъгъла на Черковна и Мадрид, там има една книжарница, имаше, сега не знам кой има, сънувах сън, че се намирам там и носа кръст. Носа си кръста. Сложих го там на тротуара и като го ритнах и то отиде на другия тротуар. И оттам отидах на зъбчето. Знаете ли защо сънувах този сън? Защото в събота стихнах точно там на ъгъла и си казах, абе какво се хвала да се препирам си адвентисти, с тех не мога да си излезе на глава. Я да си хвала там на зъбчето в събота да си попееме, да се помолиме, да се помолиме и така. И Господ ми даде този сън, че съм си ритнал кръста и съм отишъл да пея, вместо да отида да говоря на тия адвентисти там. Разбирате ли какво правим ние? Защо трябваше апостол Петър да ходи да се разправя с езичници? И той можеше да си отиде там в синагогата, да си пеят, да се славят Бога и така нататък. Обаче той се покори на това откровение. И затова, моя съвет е, когато имате видение или откровение, не ходете да питате пастирите и свещениците. Аз съм убеден, че те ще ви кажат, видението ти е от дявола. Не го вярвам. Защото така пишат техните книги. Бесовете по Божие допущение се явяват като ангели, като свети и дори вика като Исус Христос. И дори като Исус Христос. Те може да ви дадат сън, откровение, видение, не ги вярват. И аз питам сега. Един ден отивам в Александър Невски беше свършила службата, някаква работа съм имал, търсил съм някой там и гледам, две жени събрали хората и говорят и казват, Вангата, как каза Ванга? И аз като ги плъч, каква Ванга бе? Ванга е ваньосница, я не лъжете хората. Те си стъписаха, такива хората ме гледат, каква Ванга? Ванга е лъже пророчица, не вервайте. И си заминах. И през нощта сънувам сън. Че тия женици от Александър Невски, моята леля, покойната Ана, аз и други хора пътуваме в някакъв автобус и пътуваме за планината. И изведнъж тия жени почват да говорят пак за Ванга. А аз се намирам назад, стоя прав в автобуса и тръгвам към тях да им се карам. А Лена ми е застанала от другата страна на редицата и казва, не знаете какво говорите, абе, каква Ванга бе? Но в този момент се обърнах и гледам до мене Господ Исус Христос. Това е сън.
Аз се стъписах. Той застана в автобуса и всички се стъписаха. Направих му път, той мина, отиде при другите двете жени, дето говорят за Ванга, седна срещу тех и с много благ тон им каза: между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем противоположни неща. На атеистите Ванга не им пречи. Но аз им пречи. Това беше съвет. От Господ ли е или не от Господ? Питам архимандритите и пастирите и свещеници. Той е сън от Господ ли? Той е за мен, не се карай на хората. Абе им качи, че това е съвсем противоположно нещо. На атеистите. Кои са атеистите? Атеист, преведено на български, означава безбожник. Тео е Бог. Теист е човек, който вярва в Бог. Атеист е човек, който не вярва в Бог, който няма Бога, който е антихрист и атеист. И това означава, че на атеистите, антихристите, на безбожниците Ванга пречи ли? Ма не им пречи. Те даже искаха да я направят и светица. Но на християните пречи. Христос пречи ли им на атеистите? Пречи. Християните пречат ли? Пречат. Пречат. Защо им пречат? Защото в тях е духа на антихриста. Това е причината. Това е. Нека ми се сърди, нека да прави каквото се иска. Стоя Владимиров, идва при мене, много добър работник си, много си съвестен, обаче си много заблуден. Ама много си заблуден. Какво съм заблуден? Ами вярваш, вика в Исус Христос, който изобщо не е съществувал. Той е бил мит като краливар. А викам, ти обичаш ли го? Той като скочи с стиснати от. Мразя го! Мразя вашия Христос! Това доказва неговото съществуване. Как? Как можеш да мразиш нещо, дето го няма? Нема го, па го мразиш. А това доказва неговото съществуване. А знаеш ли защо го мразиш? Защото в тебе е духа на антихриста. Не ти мразиш Христос. Духа на антихриста в тебе мрази Христос. Ето тук е на един Димитър, помните ли? И каза, мразя те, много се мразя. Тебе и Димчо, двамата ви мраза, не мога да ви понася. Димитър ли ни мрази? Не. Не. Демона, който е в него, той ни мрази. Мразите. Защо ви казвам тия неща? Защото ние трябва да се научим да различаваме кой е от Бога и кой не е от Бога. Да вярваме или да не вярваме. Има ли лъжливи видения? Ама има, разбира се. Има ли лъжливи? Има. Пише ли, че дявола може да се представи на светъл ангел? Ами пише. Пише, че може да се представи. Ама какво ще каже дявол? Повярва в Исус Христос, за да се спасиш. Ще ти го каже ли това? Няма да ти кажа, ще ти кажа, абе, що си губиш времето да ходиш по тия църкви, бе? Абе, я си гледай живота, бе. Абе, я погледи около тебе, кипи живот, бе. Кипи живот, бе. Гледай си живота, бе. Я спи, весели се, утре ще си заминеш от тази зима. Какво се заблуждаваш? Няма да те има, сега му е време да си поживееш. Такъв ангел ще ти се яви, ако, разбира се, му повярваш и той ще те поведе такъв ангел. Корнили беше езичник, ротен командир. В италийския има ли значение дали човек е войнен или е полицай? Ако вярва? Няма. Няма. Аз познавам полицай, които вярват в Бога. Които служат като полицай. Познавам два катаджи. Единият Валю, като стане катастрофа и те почва да се карат, той каза, спрете, спрете двамата. Поискате си прошка един от друг и благодарете на Бога, че сте живи и здрави. Благодарете на Бога, че сте живи и здрави.
А не се карай. Некои от тия полицаи, двама от тях, които вярват, напуснаха полицията. Единия казва: ама какъв катаджия си ти, бе? Ма ти това месец не си глобил никого. Ами как ще пропадне така? Трябва да носиш тук, нали, актове, но той е на оля написал. И вика, не мога да ги глобя. Защо да ги глобя? Случило се, задремал е, той е погледнал насам, оле натам, станало е нещо. Та толкова ли нема нарушения? Ами има. Не мога. Другия от Варна напусна полицията, казва, опитаха се да ме направят ортак на наркодилерите и да паза наркодилерите. Викам, аз съм християн и тия престъпници не мога да ги пазя. Ма те са човеци, ма те са човеци, но са престъпници. Аз като полицай съм задължен да наказвам злосторниците и да пазя добротворците. Вие ме карате да пазя злосторниците срещу добротворците. Напускам. Скълъпиха ми, казва, един номер. Некъв номер са му скълъпили, за да го хванат, че уши той с наркодилерите, обаче Господ ме опази, вика. Така стана нещо, че и са го извикали по друга работа и той ми после се е разкрил работата и вика, напуснах. Отивам да се занимавам с земеделие. Ще си гледам нивите и добитъка, по-добре ще ме разбират овците отколко човеци. Трудно е да се работи с хора, които не вярват, с хора, които са безбожни. Сигурно сега гледате по телевизията една група, дилерите, еди кои си, нарисували. След това ще видите друга група, те едни други се клепат и народа си въобразява, че отутре няма да има наркотици, няма да има дилери и така нататък. А защо сме стигнали до това дередже? Защото няма вероучение. Това е. Причината е няма вероучение. Чета там във вестите, вече ви казах какво става в студентски град. Содом и Гомор. Содом и Гомор. Има най-малко полицаите от 6-то или 7-то РПУ казват, всека нощ има най-малко по 30 сбивания. 30 сбивания, бият се и половината са в ареста, лежат там пияни. 150 заведения има в, такива студентски град. 150 заведения, където студентите нощно време са пияни. Това ли е пътя на културата, на българската култура пред скръчмите, пред заведенията, пред побоищата? И ги веселят. Всека вечер в 10 часа почват да гърмат фойерверки, хората заспиват. Имаме два блока шофьори от градския транспорт. Те в 4 часа трябва да станат да отидат на работа, тия над блоковете. Бул, бул, гърмат, събудат целия квартал. За какво е това? На кого служат? На кого служат тия човеци? И така, ако имаш видение като Корнили, не се страхувай, Господ иска да те употреби. Ако имаш видение като апостол Петър, покори се на видението. Ако имаш видение като Анани, покори се на видението. Иди, намери там човека, при който Господ те праща. И като отидеш, ще видиш резултата. Една нощ сънувах сън, че съм ученик. И се намирам, така съм учил в този техникум Сталин. Там се намирам и учителя с една дълга показалка ни показва разрез на едно човешко тяло.
разрез, виждат се вътре стомаха, червата, жлъчката, черен дроб, панка, всичко се вижда. И той казва, болен е от рак, рака е обхванал всички вътрешни органи. Това и половите органи. След това закача това тяло, с тази показалка, и го занесе в ъгъла. Там имаше един съндък, е толкова голем, и на него пише резервни части. Резервни части, това е съня. Отивам на църква преди няколко дни, пастира на Конгрешанската църква ни извика и каза, какво сте правили вие? Какво сте правили? Викам, имахме събрание в събота. Какво е това събрание? Ами поканихме християни от всички деноминации в София. Православни, католици, евангелски, баптисти, методисти. Всички се съгласиха да дойдат. От православните дойде архимандрит Методий, заедно с една група православни. Христо Пройков от католиците, заедно с една група католици. От баптистката, от конгрешанската. Само адвентистите отказаха, но двама адвентисти, Илия и Емил, дойдоха. И всеки трябваше да каже по десетина думи. Всеки представя. И след това започна молитвата. И върху нас се изля такава сила, че ние не можехме да се удържим, да викаме Алилуя и слава на Бога. И тая сила вървеше, е така тук, викат Алилуя, след това там, Алилуя, след това Алилуя и така се върти. Тука, Алилуя, и е така, Алилуя, и такава сила, че не може да се удържим. И сега, явно са научили другарите от Държавна сигурност и другата събота и забраниха да се събираме, ние събрахме у нас и дойдоха представители от всяка деноминация. Какво стана при вас в Баптистката църква? Дойде пастир от Варна и ни каза, не разговаряйте с 50-ните. 50-ните християни и тия от Божия църква се кръщават с нечисти духове. Техните езици се бият, това не са библейски, това не е библейско. Адвентистите, какво стана в Адвентната църква? Показаха ни, вика, папата яхнал един червен звяр и казва, не влизайте в католическа църква, папата е антихриста. В еди коя си църква против методистите, те не приемат Святия Дух, не дейте ходи в Адвентната църква. Откъде дойдоха тия пастири и учители? От една и съща централа. От Комитета по вероизповеданията, от Държавна сигурност, са ги пратили по всички деноминации да не се събирам. И сега като нали, става дума за някой в провинцията за моето име, така, Петър Велев. Той е законник, консерватор, обединител. Считат, че аз обединявам християни. Аз не ги обединявам, но Исус казва, Отче, желаят да бъдат едно, както сме ние с Тебе, така и те да бъдат едно. И ви казвам този пример. Защо това помазание дойде, когато се събрахме от всички деноминации? Тогава дойде. Аз го изживях и го говоря пред Бога. Че точно това е угодно на Бога. А не ония са сектанти, тия са еретици, тия са идолопоклонници, ония са номинални християни. Това не ни препоръчва пред Бога. Не се заблуждавайте. Бог не обича мразещите християни.
Бог обича обичащите християни. Свети Йоан Кръщатски казва, Бог обитава в сърце, което е широко отворено, да обича всички християни и всички човеки. Да ги обича. Тук дойде тук и вие знаете, той е хомосексуалист. Брат Петре, поздрави църквата, благодаря на Бога, Господ ме освободи от този демон. Но молете се за мене, аз съм в Австрия. Защото живея с човек, който е такъв. А викам, напусти тази квартира, излез от там. Моля се, моля ви се, продължайте да се молите за мен. Много хора ще ни се присмеят, ще кажат, гледайте ги тия. Обаче Господ утре този човек може да го употреби, да отиде между тия човеци и много от тях да се спасят. Защото казвам ви, всички гейове ще се събудат в ада, ако не се покаят. Не го казвам аз. В посланието към религиите апостол Павел казва, такива, които изопачиха естественото подребление на пола в противоестествено, мъже лоши. Нали, една сестра казва, не употребява тая дума, казва и гейове, защото народа не знае кои са тия мъже лоши. Е, обяснява, гейове и мъжелоци едно и също. Господ иска тия хиляди души да се спасят. Как? Ами като се помолят и отидат при него и ги освободи от този бяс. Аз знам, че това е демон. Бяс. Хомосексуален бяс. И той сега казва, че е свободен. И ние сме се молили за него. И утре него Господ може да го употреби, да бъдат освобождавани такива човеци. Обаче ще ни кажа, ао не, тия откровения не са от Бога. Не може. А ние ще се молим. И така да се върна на съня. След това събрание, което беше изпълнено с голяма сила и благодат, извикаха Позубайски и показват какво е това? Там, дай отговор. И той ми вика мен, ти знаеш ли, че за да стане едно събрание на единната организация, трябва да бъде предупреден кварталния. И кварталния да знае, че има събрание на единната. А вие какво сте правили тук? Ами викам, ако апостол Павел беше предупреждал кварталните, няма да ще достигне Евангелието до България. И така той се разсърди, но отивам аз сега след този съд, жена му на вратата, брат Петър, една жена плаче. Кажи сестро, аз съм вдовица, сина ми е тежко болен, може ли да дойдете да се помолим? Може. От какво е болен, като дойдете ще видите. И така отидахме ние, разбрах, че става дума за същия човек. Тояшката означава, че не трябва да го полагаме ръце при резервните части. Помолихме се за него и той изкрещя. Огън! Огън се запали в коремната ми област. Днес този човек е жив и здрав. Не трябваше ли да се покоряваме на този сън, както казват тия двама архимъдрите? Не трябваше ли? Или трябваше да отидем? Пастир Бозовайски, като виде това, което стана, защото той е от неговата църква, ме извика и казва, ако дойдат милиционери във вашето събрание, ще им кажат, нямате право да нарушавате молитвеното ни събрание. Ако има някакъв проблем, обърнете се в канцеларията при пастир Козовайски. Той човек корено се промени се веднага. Защо? Защото се покорихме на това откровение. Ако не бехме отишли и към сънувал съм някакъв сън там. Това сън е от дявола си. От дявола ли беше? Той човек е жив и здрав. Той се ожени, има дъщеря, която в
два-три пъти, дойде на нашето събрание. И е жив и здрав. И тъй, да се покоряваме ли на небесните откровения? Ще ги изпитваме и ще се покоряваме. Но те обикновено се потвърждават. Когато има някакво откровение, то се потвърждава. Господ го потвърждава. За коли и аз? След малко Господ му каза, ще дойде човеци да те потърсят. Дойдоха ли човеци да го потърсят? Дойдоха. Дойдоха и го потърсих. Имам няколко случаи, в които ми беше казано, пази се от този пастир, защото той е информатор на държавна сигурност. И аз казвам на моите брати и сестри, казвам на един свещеник, това са не от Бога, вика, не им обръща внимание тия сърби. Обаче на халите срещам неговата съпруга и тя ми казва, брат Петре, аз знам, че Господ те употребява, но много те моля да се пазиш от моя съпруг. Да вярвам. Господ ме предупреди за една секретарка на един евангелски пастир, че е служителка на държавна сигурност, да не се доверява. И аз си казвам, ама тя е толкова ревностна, ама тя така говори за Бога. Как е възможно, Господи, тая да е служителка на държавна сигурност? Пътувам в трамвая. Идва до мене, седа си там на седалката, нейния съпруг и ми казва, ела, слезни тук в градинката там, до майчин дом, преди гарда. Слезнахме в градинката и той ми казва, брат Петре, не се доверявай на моята съпруга. Тя е служителка на държавна сигурност. А той е проповедник. Моля ти се, не се доверявай на моята съпруга, знай, запомни, че мен ще ме ликвидират. И повече не го видях. Наскоро след това внезапно той внезапно почина. Една жена идваше и сядаше тук на този стол. И Господ ми казва, тая жена е информаторка в държавна сигурност. И аз си казах, и тя си изсмятва, ха-ха-ха, може би мъжа ми. Може би мъжа. Наскоро, след тази история, се позвъня на вратата. Един голям мъж стои на вратата и казва, вие ли сте Петър Велев? Да. Брат Петре, моята майка посещава вашите събрания. Тя е информаторка на държавна сигурност. Вечерно време идва човек от милицията и тя доклада. Петър Велев говори това, говори онова. Синай! Аз си казвам втори път и така. Това не е вярно. Отишла в Александър Невски, изтъркалила се там по стъбните, потроши се и повече тук не дойде. Наскоро след това тя почина. Да вярвам ли на тия откровения? Или да не вярвам? Когато ясно и явно Господ ни предупреждава. Ама не вярва, защото те може да са от дявола. Защо са от дявола? Каква работа има дявол с нас? И затова, ако имате видение като Корнили и ангел Господен застави до вас и ви каже, иди на болена ливада и слушай Божието Слово. Иди на бача Киро и слушай Божието Слово. Иди в света София и слушай та проповедта. Иди, иди и слушай. Но ако ти каже, иди на бачо Киро и убий брат Христо или брат Панчо, не го слушай, защото Господ никога на никога няма да каже, иди убий този или он. Никой. За коли и аз. Никога, Господи. И тук ви казвам, за съжаление, има хора, които
считат всички останали християни за нечисти. Много православни лидери говорят, че евангелските християни са еретици, че католическите християни са еретици заради Фелиоквето, че Святия Дух излизал и от Синя. И са други неща. Има такива и в евангелските среди. Те считат, че само техната църква, само те са и няма други. И считат, че ако се ръкуват с другите, се оскверняват. Защото считат, че те са влечуги, псета и така нататък. Поканиха ме в Афилиенци да се моля за един възрастен човек, болен, лежи на леглото. Заобиколили го там неговите роднини, сина му, зет му. И аз влизам и казвам, слава на Бога, те мълчат. Слава на Бога, те не си подават ръцете. И сина му казва, брат Петре, ние не се поздравяваме с съюзните християни. Вижте тия съюзни. Съюзни християни са тия, които имат съюз. 50-ти съюз, Баптистски съюз, Конгрешански съюз, Методистски съюз. Какво означава това? Никога не съм се докосвал, нали, по такъв човек. Естествено е, че този човек няма да бъде царен. Баща му си отиде и той дойде тук да каже учение. Отидаме в банки също такъв. Такива християни, ние не се поздравява. И да не разказвам тук, защото е забранено. Какви грехове изповядаха тия, дето не искат да се ръкуват с мен. Не мога да си представите какви гнусни грехи. Защото всички бяха пол. И аз им казвам, ако не изповядате греховете си, греховете си измрете. Това е истина. Изповядай греха си, за да живееш. Затова нека да не бъдеме такива, никога нищо не съм се докосвал. Казвам и примерно и с този Милчо. Не го презирайте, верно е, той е попаднал в тинята и в калтата. Но такива хора Бог иска да ги извади от там. И аз там за двама вече, че се извадят. Единият се казва Христо. И той е изваден и се ожени, и си има дъщеричка, и си живее един нормален живот. И за един там от Лондон, също освободен. Тие хора са роби. Те имат нужда да бъдат освободени. И сега знам какво ще ми кажат фарисеите. Ние чуваме, че в Англия такива хора даже ги ръкополагали за пастири. Ти как ще кажеш? Да бъдат ли ръкоположени за пастири? Може ли да бъдат пастири? Вие как мислите? Не трябва. Не трябва. Те могат да бъдат благовестители и да свършат много хубава работа между тия хора, които са затънали в тая тиня. Те може да им бъдат благовестители и да ги измъкнат, да ги заведат. Но пастирът трябва да има едно качество, което Господ го иска. Какво е това качество? Непорочен. Непорочен. Това е качеството за свещеника и за пастир. Това го иска Господ. А че има пияници и свещеници, а че има еди какви си, а че е имало в Англия хомосексуалисти и свещеници, това си е техна работа. Но това, което иска Господ е да бъде непорочен мъж на една жена. Неразведен. Защото ме питат по телефона, нашия пастир е разведен, може ли? Еми то може, вие си го имате вече, защо ме питате? Ама трябва ли? Ми не трябва. Не трябва. Пастира в Елена разведен, в Ямбол разведен, в Варна някаква църква разведен. Това ли трябва? Така ли трябва да бъде? Еми не трябва да бъде.
А когато ни питат, ние не можем. Еми, добре, айде да бъдем милостиви. Еми, да бъдем милостиви, ама не става. Не става. И понеже питате, и за това аз казвам. Най-големият грешник може да влезе в небето. Много пастири може да се разминат. Защото ви казвам, и аз вярвам на тия откровения, че някои пастири не можаха да влезат в Небесното царство. Той пишеше дописки против вас, дописките натежаха на везните, осъден. Нито песните, които ми е пял, нито молитвите, с които се е молил, нито проповедите, с които е проповядвал, ще му помогнат в съдния ден. Защото наказанието за предателство е смърт. Никакви тия дела нищо не струват, ако не се окажем верни. От нас се иска, казва апостол Павел, да бъдем какви? Верни. Верни. Ще има ли в небето бивши блудници и преводеи? Пълно. Бивши магиосници? Да. Бивши хомосексуалисти? Да. Бивши лесбийки? Да, ще има. Ще има. Но те не са за пастири. Те не са и за пастирки. Не става за пастир. Да. Може да скачат колко искат. Една пастирка в провинцията отишла една сестра и се изповядала пред нея и казала: абе, аз искам да се омъжа, ама имах един приятел, аз буствах с него и сега се чувствам много изцапана, нечиста, искам да се омъжа. Пастирката се усмехнала и казала: охо, ма я не се притеснявай. Ти ако знаеш колко мъже съм сменила. И тая жена е пастирка в църквата и тя проповядва. Ако знаеш колко мъже съм сменил, трябва ли да бъде пастир? Трябва да слезе от дамбола. Съжалявам, че трябва да го кажа и за Джос Майя. Баща я е изнасилил. Не е мястото на амбона. На амбона трябва да стои непорочен човек. Ама тя не е виновна. Виновна, невиновна, мястото и не е там. Разберете го. Разберете го. Църквата трябва да бъде очистена от всякаква мерзост. Може да благовества. Може да има видение, откровение, пророчество. Може да бъде канонизирана за светец. Не може да бъде свещеничка или пастирка. Не може. Тя може, тя е. Ама къде пътува? Къде пътува? И така, нека се покоряваме на небесните видения. Ето апостол Павел не беше непокорен на небесното видение. Анания не беше непокорен на небесното видение. И те всички се покориха на тия откровения и видения. А ако вие имате видения, откровения, сънища, говорете, не се притеснявайте, тук имате свобода, на други места няма да ви пусна да ги говорим. Но тук имате свобода да ги кажете, защото Господ говори на сън в нощно видение. Не пише в Библията бесовете говорят. 33 глава от Йов. Бог говори на сън в нощно видение, когато човеци дремат върху леглата и запечатва наставления, за да ги отклони от някакво зло предприятие, да ги отклони от поражение с меч, да ги отклони. Само нашите учители казват: не, песовете говорят. А Библията казва: Бог говори на сън. Бог говори. И ние ще продължим Деяния на апостолите да слушаме и да четем и да намираме там, където Бог говори и казва: изберете ми еди кой си за работата, която съм го призвал. Отделете ми еди кой си. Иди еди там къде си, защото там има нужда от вас и така нататък.
И ние живееме във времето на деяния на апостолите. Ние живееме в това време. Когато тия неща трябва да действат между нас, да ги има. Но, когато има видение, другите да разсъждават. Когато има сън, другите да разсъждават. Когато има език, другите да разсъждават. Ако има тълковател, също да разсъждават. И не се плашете, че ако някой каже нещо, което не е вярно, сега страшна катастрофа. Това, което не е вярно, то ще си замини, то ще се окаже, че е от лукави. Но ние не трябва да му вярваме. Но Святия Дух ще го изобличи и ще каже, че не е вярно. Ето аз съм срещал хора, които са идвали при мене, не един, не два. С фалшиви откровения, с фалшиви, лъжливи видения, които те са си ги измислили или са им казали нечисти духа. Но Господ ме е предупреждал. Той е пророк. Не съм го пращал аз, той идва свой, не му вярвам. Но пророците да се пазят от греха, защото извършат ли грех, вече стават, идва друг дух и този друг дух почва да ги води и да ги мами. И така, ако имате въпроси към прочетеното слово, имате думата, сега ще прочетем бележките. Ако има някой да прослави Бога, имате думата. Ако има някой сън или видение, имате думата. Да, кажи, сестро. Аз искам да прославам Господа. Бояха ме старите, всичките, и Бог ме изцели. Слава на Господа. Слава на Бога. Слава на Господа. Благодари ме на Бога. Застава. Друг има ли? Няма. А, кажи, сестро. По-силно. Също искам да прославя нашия велик Бог, който ми даде сили. Миналата събота идвахме тук със сина ми Максим. Брат Петре, вие казахте за Бойка и нейния проблем с книгите, тъй като и аз казвам Бойка. И аз си казвам, за мен ли става дума, защото аз имах 9 чувала с книги вкъщи. И се борех и нещо ме дърпаше така с някакви, като с въжета ме дърпаше назад и не мога и не мога да си правя книгите да ги подреда в библиотеката. И споделих с Чичо Митко в неделя на след проповедта. И аз съм много благодарна и съм сигурна, че и той се е помолил за мен и след като се прибрах вкъщи. Ми дойдоха такива сили, че не остана една книга неподредена или която е ненужна, но остана неизхвърлена. Просто всичко извадих от къщи и съм много благодарна. Слава на Бога! Добре. Добре, да прочетем тия бележки. Ако има някакви въпроси след това, за стара Розалия, пълно зарастване, и царени от шипове, и артрит, и гръбнака, освобождени. Значи искам да ви кажа нещо. Имам нищо против брат Божидар. Той дойде човека, иска да ви помогне. И аз бех настинал, защото сега в жегата карам на отворен прозорец. Хода тук до Камарци на 50 км. 90 км в час карам средно, от 70-90 и ме надуха ветъра и ме заболяха плещите. Вика, може ли ти направя масаж? Може. Обаче като започна да ви прави масаж, почна да върти тук на рамото ми е така с пръста. Това не е масаж, това е акупресура. И също и на гърбашния стък. Почна да върти точно на гърбашния стък. И след това ме заболе цялата тая страна и гръбначен стълб, точно по гръбнака започнаха болата. Знаете ли кое е това? Демонично! Демонично! Нека ми чуе Божидар. Не се занимайте с акупунктура и акупресура. Казвал съм го много пъти.
Моя началник, Джорги Петков, си искал си крака и отиде да му правят акупунктура и акупресура. Тук в Люлин имаше фирма от китайци, аз му казвам. Наборе, ние бехме наборе. Ще те повредат. Аз имам доверие, тия хора са китайската медицина, тя от 5 века. Абе, не дей да ходиш там. Много ми е добре. Слагат ми разни иглички по гърба, въртат ми на петите, на това, на ходилата, по ръцете. Един ден началника на отдела казва, отиваме да си вземе заплата, аз се разписвам, взимам си парите и той казва, вземи, разписи се за парите на Георги Петков и му ги занеси. Защо? Като отидеш, ще видиш. Отивам. Отмараш една, той лежи и реве. Ама реве с глад. Защо не те послушах? Какво бе, Георги? Парализирах се. Не мога да мърна. Не мога да мърна. Пред Бога ми говоря тук, тук пред Албона. И аз вярвам, че Господ е тук. Георги Петков парализирал. Моля ти се, направи ми. Да, рисува там скици, да му направя едни ковелца, нали, такива с осичките, да направим един стол, да може да го слагат сина му и жена му, да може да го разнасят насам на там. И аз се пенсионирах. Това беше малко преди да се пенсионирам. И той си остана там, нали, парализиран и дойде. Един ден тук Димитър Димитров, друг колега, и казва, знаеш ли какво стана? Какво? Златния почина. Викаха му златните ръчички, златния, защото много добър майстор. Почина, ето, от иглообождане, акупресура и етия бухлуци. Източни лъжливи религии, запомнете ми това. Източни лъжливи религии. Бягайте от тях. Затова, моля ми се, понеже става въпрос за тия неща, обърнете внимание, не дейте ги под цена. Не дейте ги под цена. Розалия, аз вярвам, че вече е заздравял. Ма дали ходи, какво става, не знам. Скъпи брати и сестри, да помолим Бог в името на Исус Христос за освобождението от оковите на финансовата зависимост от кредитните институции. Сестра Бойка. Тука ли е сестра Бойка? Тука е. Същата. И вие сте Бойка? Аз съм, да. Бойка номер 3, защото има още две Бойки. Внимавайте с тия кредитни институции. Много са хитри, в едно много ситни такива има там, когато разписваш договора, че банката има право да изменя условията, както тя си иска. Банката има право да изменя условията, както тя си иска. И вие се разписвате, утре изменят условията и вика, 20% лихва трябва да върнеш. Ама много са, много са. И повтаряме, и повтаряме, и не слушате, и Антуанет не слуша, и още един брат, той е тук, и той не слуша, и вика, закъсах с тия кредити. А Господ казва, който взима кредит, става слуга на кредита. Който взима заем, става роб на заемодавец. Не взимай заем, не взимай кредит. Да помолим Бог в името на Исус Христос за освобождаването и царяването на кости и стави от ракови разсеки на сестра Литка Иванова. Слаго православна християнка, съжалявам, че... Православна! Православна християнка, учител
Тя тук ли? В София ли живее? Тя лежи, не може да стане. Попитах я, боли ли те нещо? Не, нищо не ме боли, но не мога да стана. Тя беше 9 години в, как казва, ремисия или там, беше се излекувала. И станаха там и между особици вътре в нашето детско заведение. И тя отново се разболя и сега уж беше добре, но отново се е влушила и е налегла. А сега ми изслушай, има ли някой да й даде един мирен договор? Аз си го дадох днес, току-що. Мирен договор. Даде ли мирен договор? Дадох и мирен договор. Ето този. Така, там. Да, да седне и съвсем сериозно. Не да го прочете като книжка, а точка по точка да се отбележи. Това съм правила. И това, и това, и това, и това, и да извика към Бога. Ние ще се молим за нея. Ако нейното покаяние, нейната промяна е искрена, Бог е обещал. Който искрено приеме мирния договор, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. И аз съм свидетел на такива хора, които искрено се покаяха, искрено решиха да се променят и Бог ги изцели. Оние, които се присмяха, говорят с хора, които се присмяха на мирния договор. Пастирски жени от 50-та църква. Какъв е тоя мирен договор? Тоя Петър Велев, какво си въобразява? Той е маняк. Разболяха се от рак. 50-50 църкви се молиха за тях тук в България и още толкова по целия свят. И умряха. И това, което е казано, мирния договор се изпълнява. Който се подиграе с мирния договор, който го отхвърли, няма да бъде изцелен, ако ще целия свят да се моли за него. Защото Бог поставя тия условия. Не ги поставя Петър Велев, не ги поставя патриарх, неофит или пастир или кой си. Поставяйки Бог, човекът трябва да каже, грешник съм. Какво толкова съм сгрешила, какво толкова съм сгрешил. Умираш. Грешен съм. Какво? Пише там. Това, това правих, това правих, това, това, Господи, това ми прости, и това, и това, и това, и това. И ние сме свидетели. Ето, напоследък с някои сестри, болни от рак на белия дроб, една, втора, трета, изневерих на мъжа ми и Бог ги изцели. Изневерих на жена ми, Бог ги изцели. Открала съм, това съм правила, еди какво, лъжи свидетелство, Господ ги изцелял. А не си спомням да съм сгрешила. Заминава си. Заминава си. Добре, ние се молим за тази женица, но така да знаеш. Ние се молим и Бог ще чуе. Обаче, Литка, да направи това отричане. Нема православна, нема католическа. Нека си е православна, нека си оди на православна. Но ако вярва на Ванга, ако вярва на... Много се извинявам, че ви прекъсвам. Ела тук отпред, ела, ела. Понеже тя не може да става и ме помоли, казва, ако имаш и други книжки, и аз взех няколко книжки, за да си чете в леглото, християнска литература. И мъжът ти слезе, за да ми даде тази дрешка, на която да се помолим. И аз му подадох книжките и ми направи впечатление, че той в момента, в който ги приемаше, с недоверие ги прие, защото ето така ги да провери, какво съм дала. Аз съответно реагирах така много внимателно и му обясних, че аз нямам лоши намерения, защото това е най-добрата ми приятелка и аз много страдам за нея. Така, той ми обясни, че тя е силно вярваща, ние с нея си говорим, тя ми се изповяда, тя признава Исус Христос, но аз си казах, че пряко и директно на него трябва да се моли, защото той е нашия спасител, нашия изцелител, ходатайни пред Бог Отец.
И че това е пътя, истината и живота. Нали, ние се уважаваме Богородица, защото нали, тя споменава непрекъснато майката Божия. Но казвам, когато става дума за една сериозна болест за изцеление, ние пряко се молим на Исус Христос да ни изцели. И слава да бъде на името му, защото чудеса се случват и в моя живот също много хубави неща се случват, за което съм много благодарна и във всеки един момент, който след аз благодаря на Бога. Но ви казвам, че за съпруга аз имам така съмнения, може би толкова сега, в някакви демонични велики. Не говорете по въпроса за Богородица, за светиите, не го повдигайте това. Това и обяснявам на моите приятели. Ама не изяснайте, защото те се молят на светите, не ги закачат. Въпроса е да изповядат греховете си и да ги оставят. Това е. И ще бъдат изцерени. Помолете се за защита на нас, дома ни, от нечестиви и зли човеци, които се опитват да ни настройват един срещу друг. И така отнемат мира ни. Господ да ни помогне и всичко да бъде за Негова слава. Бях в провинцията на гости. Като помагах на моите близки една оса, ми ожили на ръката. Благодаря, че Бог ме опази от зло и не ми се случи нищо, ваша сестра. Лошо е да не те ожили в устата или тук някъде, на артерията. Благодаря на църквата, на сестрите и братята, които се молиха за внуците ми. Живи и здрави пристигнаха. Бъдете благословени, сестра Тинка. Внуците и пътуваха, знаете, нали, ние се молихме. Моля ви, брати и сестри, да се помолиме Господ да изцели напълно коляното ми без болки и болести. Амин. И за синовете и внуците ми, за снахите ми, за здраве, сила, вяра и любов, помежду ни ваша сестра в Господа. Амин. Татко мой, моля те от сърце и цели, раменете ми, ставите, възстанови ломбалните прещени и изправи кръста ми, краката ми и цели стомаха ми и премахни шума в ушите ми, по-силно зрение на дясното око и сън. Не мога да спя добре, дори и с приспивателните диазепан и атаракс. Очисти сънищата ми от мъртвите души. От дълго време не мога да се освободя от тях. Вечерно време се моли, Господи, подари ми спокоен сън, опази ме от дяволски сънища и кошмари. Това са дяволски сънища и кошмари. Ще се молим и ти се моли всека вечер. Брати и сестри, да се помолим Господ да разреши проблемите в работата ми, сестра Ивана. Брати и сестри, да се помолим Господ да излекува Христо от оброчище, от епилептични припадъци. Амин. Така, има ли въпроси? Ако няма, там некои дигна ръка ли? Не. Ако няма, изправяме се. Да, Петър. Да. Да се помолим за Краси. Мило за сестра Краси. Да. Господ ти даваше видения, чудесни откровения, нещо стана с нея. Подцени, може би, тия неща, които и казвахме. Тия там еле ли беше, каква беше? Праха на нека родина носеше в къщата си. Разберете, не дейте да ги носите тия работи. Интелигентни хора, лекари и двамата, от Бачо Кирохол.
праха на сина им там в хола. Не може, имат проблем. Катастрофирал момчето и какво да прави? Душата му е при Бога, праха трябва да отиде в земята, там. Господ каза, това е праха, това не е, това е една дреха, казва апостол Павел. Една дрипа, една дреха, която ще отиде там. Но душата не е там. Не е там. И други такива случаи, после ги нападат духове, нападат ги нечисти духове, защото тия неща, Господ като ги говори, те не са за подценяване. Добре. Други нужди, някакви по-специални, някакви. Кажи, Лора. Кажи се. Има тук в лявото ухо, шум. Лявото ухо, шум. Да. И не мога да спа. Кажи, Лора. За освобождение от срамежливост, защото има някаква болезнена срамежливост. За освобождение от? От срамежливост. Срамежливост. Болезнена срамежливост. А, не те виждам, че толкова срамежливо. И за баща ми... Затова, че баща ми ме отхвърля да се помоля. И? Затова, дето баща ми ме отхвърля. А майка ти къде? Там, отзад. Вънка ли? Не, отзад. А ти имаш ли проблеми? Немаш. Ама едва ходиш. Дай да се молим и за тебе, ей хора. Двете. Сядате отпред. Нали трябва да на практика да ги изпълняваме? Друг, има ли някакъв проблем? Кажи ни, сестри. За зъбите ми може да помоля. За зъбите ми има проблем. А как? Какво става с пътуванията? Успешни ли са? Да. Нормално. Слава Бога, да. А Ради? Нема ли да каже нещо? Тогава Бога си добър, слава Бога, че ми дойдохме малко дълно по пътя, но с Божията помощ успяхме да ходим. Да продавам нужда за брат ми. Няма лична карта и има много нападения от лукави и по откровение на майка ми. За майката. Наследствено обременено. Е нещо ново, нема ли по Гърция нещо откровение? Няма. Ами, то имам, аз не знам. А, да. Добре. Добре, нека се моля. Господи, изправени сме пред Тебе, Владико святи и правени, Отче святи и правени. Покляни на всички нас през кръвта на Исус, през жертвата на Твоя Син и помилвай ни и благослови ни го. Дошли сме пред Теб, такива каквито сме. Но вярваме, че Ти ни приемаш заради жертвата на Твоя Син. Амин. И затова Те молим чрез тая жертва да ни осветиш, да ни очистиш, да ни освободиш от всяко проклятие, от всяка наследствена обремененост. Да изцериш духа, душите и телата. Амин. Молим Те, Господи Исусе, за Твоята благодат. Защото без Твоята благодат ние нищо не можем да сторим. Да, Господи. Защото сме грешни човеци. И затова Те молиме да ни дадеш и благодат и сила за молитва. Защото не знаем и как да се молим. Но ние знаем, че Ти чуваш неизговоримите стенания на братите и сестрите, които имат проблеми и нужди. И затова Те молиме всяко стенание, всяко ох, да бъде чуто и да прибързаш на помощ на нашите братни и сестри. Молим Те за тези нужди, които сестрите и братите поставиха пред нас. Молим Те, Господи, за това момче от Оброчище, което е атакувано от епилептичен дух. Ние Те молиме, този човек Христо да бъде очистен от наследствената обремененост. Да, Господи. Да му бъдат простени греховете. Ако срещу нема клетви, заклинания има или магиосничества, да бъдат разрушени. И той да бъде освободен за Божия слава. Алелуя. Молим Те за проблема на сестра Йоанна. Господи, с
смили се. Над нея, ето тя е сама жена. Не може да се бори с тия проблеми, но разчита на Тебе. И затова ние призоваваме Твоята защита. Молим Ти, Ти променяш сърца и вътрешности, Ти променяш и обстоятелствата. Молим Ти за пълна промяна в нейната работа. Амин. Да бъде Твоята воля. Да, но Ти да бъдеш победител и да я защитиш, защото си праведния съдя. Моля Те, Господи, Ти знаеш истината, че тя не е извършила някакво престъпление, за да бъде в това състояние. Но ние Те молим да разрешиш проблема й. Молим Те за сестра Здравка. Господи, тя изброила много нужди, но аз знам, че Ти от всичките и тези проблеми можеш да я освободиш с един миг. Махни шума в ушите й. Дай по-силно зрение на дясното око. Премахни възпалението на ставите, на раменете. Молим Те за възстановяване на ломбалните прещени. Да се изправи кръста й, краката й цери, стомаха й цери. Подари и спокоен сън. Пропади тези бесове, които нощно време е лъжат. Освободи я. Да спи спокойно. Слава да бъде на името Ти. Молим Те да освободиш сестра Бойка от финансовата зависимост, от кредитните институции и всички сестри като нея и братя. Молим Те, сестра Розалия, за пълно възстановяване. Амин. За изцеление от шипове, артрит и гръбнака. Мило за Кристина, Господи, освободи я. И цери Криси, Господи, от този демон, който измъчва. Молим Те също така за освобождаване и царяване на кости, стави от ракови разсейки на сестра Литка. Господи, молим Те за тази жената и дадеш искрен дух на покаяние. И брак Мирослав. Помирният договор. Всяка нейна грешка да бъде забелязана и изповядана. И ние Те молим да й прости всички грехове, които тя е извършила, откакто се помни от малко дете до днес. Ако има срещу нея наследствена обремененост, покрий с Твоята кръв всичко и унищожи. Ако срещу нея има изговорени магиосничества, заклинания, дух на смърт, моля Те да го унищожиш, защото Ти унищожаваш делата на дявола. Помогни, Господи, да изповяда греха си, за да живее и да бъде спасена душата й. Сили дай да изповяда греховете си и да ги остави. Амин. Молим Те, Господи, за защита на дома от нечестиви човеци, които се опитват да настройват това семейство едни срещу други. Господи, защити това семейство и прослави се в живота им и всичко това да стане за Твоя слава. Благодариме на сестра Гинка, за сестра Гинка и за нейните внуци, че са пристигнали живи и здрави. Молим Те съвършено да изцериш коляното на тази сестра и да изцериш също така и да благословиш синовете и внуците и. И сега Те молим, Господи, да видиш от глава на глава, от сърце на сърце, и да ни посетиш със сила отгоре и да изцери всеки един от нас. Според Твоята блага милост, предлагаме нашият брат Мирослав за съвършено изцерение на десния крак
и съвършено изцеление на неговата съпруга. Молим те и за други наши сестри, които са ни предложили и са искали да се молим за тях. Също те молим за сестра Имела и цери крака и Господи. Нещо става там с нейния крак и затова те молим за пълно изцеление на духа, душата и тялото. Молим ти, Душе Святе, и сега в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос да дойдеш между нас, да слезнеш между нас. Ела между нас, Господи, с Твоята изцерителна сила, Душе Святе, защото дарбата на изцерение Твое ти употребяваш както искаш и когато искаш. И ние те молим, изцерявай, премахвай главоболя, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай гръбначни стълбове, изцерявай артрити, премахвай артрити, стопявай шипове, изцерявай кости, изцерявай стави. Стопявай и унищожавай туморни и ракови образования. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай жлъчки. Изцерявай талаци. Изцерявай стомаси, панкреаси, черва. Изцерявай полови органи. Изцерявай бъбреци. Изцерявай кожни заболявания. Алилуя! Действай, Господи, и царявай! Амин. И царявай всяка болест, и всяка немощ у народа. Алилуя. Моля те, развързвай, освобождавай насилваните от дявола. Молим те, развържи Йордан и освободи го. Развържи Красимира, Красимира и освободи я. Освободи Валентин. Освободи Владимир. Освободи Господи и тия две момичета, които ги няма между нас, Красимира и Емилия, двете сестри, освободи ги от атаките на лукавия. Също те молиме, развържи и освободи Красимира на Стара Розалия от тези паднали ангели. Молиме те за пълна победа и царена Любовила. Господи, благослови целия дом. Милост, Господи, за всеки един от нас. Мини от глава на глава, от сърце на сърце и нека силата на изцерението да премине от темето на главата до петите ни и да изцери всяка болест, всяка немощ, всяка болна клетка. Възстанови, регенерирай, възкреси всяка болна клетка. Господи, изцерявай, слава да бъде на името ти. Пълна победа и пълно изцерение на дух, душа и тяло. Молим те, Господи, за всички ония, които са ни помолили да ги имаме в молитва, изцери ги, благослови ги, помилвай ги. Молим те за нашите поплът роднини, прибавяй ги към спасяващите се. Милост за Николай, милост за Сашо. Господи, подари им съпруги, срещни се. Срещни ги с подходящи Твои чада. Господи, развържи ги от всяко отклонение наляво и надясно. Молям те за сестра Цецка и цери краката й. Чуй молитвата и за Николай, Господи. Молим те сега за тия дрехи. Издигаме ги пред Тебе, пред Твоя престол и те молиме, освети тези дрехи, Господи. С Твоето свято присъствие ги докосни и ги освети. И когато бъдат поставени върху телата, в името на Отца, Сина и Светия Дух, всички болестни и нечисти духове да напуснат телата им, да напуснат душите им, да напуснат духовете им, да напуснат домовете им и да отидат там, където Бог е приел място за тях. Господи, идваме при Тебе, за да сключим мир с небето. Премини, Господи, приемаме Твоят призив за мир. Признаваме се за
грешници и приемаме своята пълна и безусловна капитулация пред Теб. Да, Господи. Признаваме, че сме воювали срещу църквата Ти, срещу Словото Ти, срещу заповедите Ти. И затова Те молиме сега да ни приемеш. Алилуя. В името на Отца и Сина и Святия Дух, да ни приемеш, Отче святи и праведни, защото идваме в името и достоинството на Твоя Син. И сега казваме, Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че си Божия Син, че си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно, моля Те да ми простиш, моля Те да ми простиш, аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам, на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешили против мен, които са съгрешили против мен, моля Те и Ти да им простиш, моля Те и Ти да им простиш, почитам и обичам моите родители, почитам и обичам моите родители и прародители, и прародители, до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от беззаконията им, от пороците им, от пороците им, ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи го, Господи, унищожи го, Господи, и замени го с благословени, и замени го с благословени, защото Ти като увисна на кръста, защото Ти като увисна на кръста, взема моите проклятия върху себе си, взема моите проклятия върху себе си, благодаря Ти, че ги понесе върху себе си, благодаря Ти, че ги понесе върху себе си, ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магьосничества, хули, унищожи ги, унищожи ги, защото е писано за Теб, защото е писано за Теб, че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола, ще унищожи делата на дявола, дойди Сине Божий, дойди Сине Божий, и унищожи делата на дявола в моя живот, и унищожи делата на дявола в моя живот, и унищожи делата на дявола в моето семейство, и унищожи делата на дявола в моето семейство, и унищожи делата на дявола в моя род, и унищожи делата на дявола в моя род, аз се отричам от Сатана, аз се отричам от Сатана, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на лъжепророка, отричам се от духа на лъжепророка, и не желая да имам нищо общо с тях, и не желая да имам нищо общо с тях, нито те да имат нещо в мен, нито те да имат нещо в мен, аз искам тук на земята, аз искам тук на земята, и във вечността, и във вечността, да бъда с Теб, Господи, да бъда с Теб, Господи, и с Твоите свети, и с Твоите свети, и да гледам славата Ти, и да гледам славата Ти, която Ти беше дадена, която Ти беше дадена, преди сътворението на света, преди сътворението, алилуя, алилуя, затова Те приемам, затова Те приемам, за мой личен Господ и Спасител, за мой личен Господ и Спасител, за мой личен освободител, за мой личен освободител, и мой личен универсален лекар, и мой личен универсален лекар,
И те моля да освободиш духа ми. И те моля да освободиш духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Да спасиш душата ми. Да спасиш душата ми. И да изцелиш тялото ми. И да изцелиш тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Като се съединявам с Божия Дух. Сега като се съединявам с Божия Дух. В името на Отца, Сина и Святия Дух. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Заповядвам ви. Заповядвам ви. Всички болестни и нечисти магиоснически духове. Всички болестни и нечисти магиоснически духове. Напуснете тялото. Напуснете тялото. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. Напуснете църквата ни. Напуснете църквата ми. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Ще се молим за Лора, ще молим за Емилия, ще се молим там за тази сестра. Ако има още някои, се молим и ще завършим тогава с Отче наш. И с хвалени, с Петър. Има откровени, вярвам на този сън, сестра Гергана се е дал, че някой ми казва на мене, защо не завършвате богослужението с хваление? Добре ли е да завършваме с хваление? Да. Добре, вместо с разправи. Когато се молеше и призовава Святия Дух за нас, за изцеление, просто дойде, идва в благодатни моменти. Топлина и свобода. За сестра Йоана. Ти спомена няколко пъти, обаче спомена така, че не е извършила престъпление. И като казахме нещо, ми дойде този стих. Няма праведен ни един. Тя не е безгрешна. Няма безгрешна. Те, че ние се молим за нейния проблем. Господ да разреши този проблем. Ако има престъпление, да я изобличи. Но аз знам, че няма престъпление, защото знам историята. Има хора, които са виновни. Тия хора, които са виновни, тя страда сега заради тях. И това става много често в нас, България. Едни правят белите, други страдат заради техните бели. А Бог е справедлив, съдя и Той да осъди справедлив. Амин. Крак на някоя сестра, ма забравих името й. Крак на сестра. Ти много спомена. Да, когато и дай, кажи се какво става. За момент, само така виждам една картина. Влак от тия новите, са такива на ЖП гарата. За момент го виждам. Влак на ЖП гарата. Тия новите. Влак на ЖП гарата. Симен смотрист. Симен смотрист. Симен смотрист. Не, за сестрата, която е само за крак беше. Добре. Спомена Николай и брат Сашо. За съпруги. И чувам, промени ме Господи. Това е една проповед на брат Девит Уксенсон. Не съм слушал, не може. Но чух това. Промени ме Господи. Двамата трябва да се променят отношенията към сестрите. Отношенията им към сестрите трябва да се променят. Да търсят приятели. Ако търсят специална някоя жена, красава, непременно трябва да бъде много красива. Извинявам се, че взимам думата. За тях и за другите. Казвам една тайна, може би. Един мой приятел беше влюбен в една сестра в църквата, но тя носеше модата в църквата. И нейната майка му казала, или там на улицата, на тая улица, са наседали на пейките едни жени
ти ги огледай много добре, защото ще ти задам един много важен въпрос. Той отида и ги огледал всичките жени, дето били наседали, и майка му го попитала, коя от тях беше най-красива? Той казал, бе, какви красиви, те са бабички. И тя му казала, и твоята съпруга ще стане бабичка. Пожени се за добър човек, а не за голяма красавица. И той послуша майка си. Остави красавицата, която внасяше модата в църквата. И се ожени за една съвсем скромна жена. Една сестра, много скромна. След години дойде у нас и каза, не я заслужава. Не я заслужава. Отгледа, възпита, три деца, пълни отличници, смирени хора, благодаря на Бога, но и на нейните грижи. Не я заслужава. Не знам какво ще да стане, ако век се оженил за оная красавица. Казвам на Сашо, казвам на Николай. Молете се да намерите добродетелната жена. Добродетел. А пък може би за това Господ ви задържа. Трябва да се промените, да си погледнете, промените погледа, желанието, какво търсите, да сте наясно какво търсите. Защото аз знам такива случаи, където са изпадали пред мен. Господи, красива да е, зла да е, кваща е, красива да е. И Господ ми даде една жена красавица и ми съсипа живота ми. Разправи се, бихме се накрая и накрая се разведахме. Едно момче роди, обаче красавица да бъде. Не ме интересува другото. И какво като е красавица? Да се показваш пред хората, вижте каква красива жена има. Нали? Вижте я. Добре. Ама то няма грозен човек, иначе ще обидиме Бога. Обиждаме Бога. Бог е сътворил хората красиви, добри. Но дяволът прави някои неща и изопачава нещата. Добре, давай натам. За Лора. Лора. Като се молихме, виждаме едно кученце на каишка. Бяло кученце, не е много голямо. Върви си така по пътя. Лора, да не обича да хапеш ти, а? Хапеш ти майка ти или някой, а? Укоряваш ти майка ти. Не я защищавай, казвай. Укорява ли? Не, аз баща ми го ударих и не. Ударила баща си един. Ние се молим отделно за вас. Каза, че е ударила баща си един път. Ударила е баща си един път. Това е лошо. Да се молим. Да се молим. Не посягай, защото молихме се в младост 4 за една жена болна от рак. По мирния договор се изповяда жената и казва не, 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 не. И стигаме до побой над родители. Стой! Аз съм била баща ми. Защо? Защото беше пиян. Ама тук не пише Библията, ако баща ти е пиян, имаш право да го биеш. Пиян, залян, той ти е баща. И сега? И сега какво да правим? Трябва да се обадиш на баща ти и да искаш прошка от баща ти. Ама той бие майка ми. Ами да я бие. Добрата майка никой не я бие. Ние не знаем каква е историята. Ама ти трябва да поискаш прошка от баща ти. Ти трябва да се покажеш, че искаш да получи царене. И не знам какво стана. След това си отидахме. Който посегне на баща или майка, върши грах за смърт. Това е грах за смърт. Който похули баща или майка, грах за смърт. Какво трябва да се направи, да се изповяда греха? Лора го изповяда. Да се молиме Бог да й прости този грах. Да й се изповяда всеки грах за смърт, трябва да се изповяда. Така и още. Но имам още нещо. Много бащи и майки не знаят какво говорят. Нека се молим за всички вярващи бащи и майки.
Защото аз знам, че има такива майки, които кълнат децата си. Страшно е. Майчина клетва е страшна. Бащина клетва е също е страшна. Но ако майката или бащата кълне детето напразно, напразно, няма да има проблем, защото на празни клетви Господ не изцеля. Ако кълне детето за това, че той е станал християнин и че ли е станал евангелски християн, или е станал адвентист или някакъв друг и го кълне, няма да го стигне клетвата. Но той въпреки това трябва да се отнесе с любов към баща си и майка. Това трябва да го имаме предвид. Защото съм свидетел на моята съседка баба Мария. Да изпукате, да изпукате, имаше четири жена, четири деца и четирите деца почили. Да изпукате. Абе, баба Мария, бе, млъкни, не си кълни децата, бе. Аз съм щура. Казвам и какво би го. Аз съм щура, така знам. Абе, млъкни, бе, и на другия ден пак кълни децата. И децата избрех. Да изпукат. Казвам това да чуят такива майки и бащи, които не знаят какво говорят. Не знаят. А след това пищат. Мой братовче, жена му кълне, да пукне. Абе, Динко, ще пукне и после ще ревеш и ще виеш. Нема да рева. Иван отива с кравите. Лага нове там да си почине на полето, инфаркт и умира. И след това ме среща жена му и едно време, като беше жив, имахме си магаренце, прегнем магаренце, отидеме на нивата, никой ни не знае, сега нема кой да ми изоре нивата, нема кой да я напразни, нема кой да ми докара картоя, нема кой! Еми, нема, защото ти не знаеш и какво говориш. Ти го кълнеше, ти викаше да пукне. Ета нема, от това е умрал. Ета нема. Добре, толкова по този въпрос казвам за аудиторията, дето ни слуша, защото някои мъже и жени не знаят какво правят. Баща му го ядоса и той да пукнеше. А после пищи. Ама аз имам роднина, баща му го кълне и сега в момента баща му е в трагично състояние с бастун, едва ходи, не мога да ходи и куп още болести има. Еми ето, така, то че проклятието го е застигнал. Трупат се! Казвай на там пак. Така, за Лора има още едно видение, жена свири на арфа. Ами, почни да свириш, бе. Учи се да свириш. За Божията благодат се моли да дойде. Нещо не може ли да свири тя? Може, може. Ами ето се да почне да свири. Ама имаме нужда от човек, който да свири на хармония. Не можеш ли да свири? Лека по лека ти тук, докато майка ти чисти ти и свири тук. Моли се за Божията благодат да дойде, да. Виждам разноцветни цветя. За Йоана и разрешаване на нейните проблеми. Кацна боен самолет на летището. Сега трябва да излети. Продължаваме. Молите, молите. Сестра Здравка за изцерение. Виждам тигър. Тигър? Тигър, да. Сестра Здравка, това е някакъв дух там, който не ти дава да спиш. Ама моли се, вечерно време. Може се. Не искам тия кошмари, Господи. Не искам да ме тормозат нощно време. За Христина на Розалия, Розалия. Малко кафяло куче с клепнали уши, лае. Дух. Но е, не е толкова силен. Да, не е толкова силен. Не, тигър е куче. Не, не е тигър. Така,
За брат Мирослав. За изцерение виждам го да язди бял кон. Интересното обаче е, че той язди, но не държи нито повод, нито има седло. Коня си е, но си съвсем нормално си върви коня. Господ му дава сила. Силата е на Святия Дух. Божията сила е с брат Мирослав. Продължаваме да се молим за него. За Красимира, която има някакви духовни проблеми, един диригент дирижира. А великият диригент я контролира и я лъжи. Трябва това диригент да се молим и Господ да го пропади. За изцеряване по време на молитвата за изповед, изцеряване на дух, душа и тяло, излетя космически кораб. Който повярва, е изцерен. За съпрузи, за Николай и за Сашо, виждаме една жена с корона на главата върви и накрая клекна в коленопреклонна стойка. Църквата, тази жена с короната е църквата, да търсят съпруги в църквата, а не в света. Искам да благодаря на Бога за всичко това, което прави за мен, за моето семейство, че ме пази по улиците и пътищата вече втора година. До сега нямам никакъв инцидент. И въобще върши чудесни неща в живота ми. И това, което правя в църквата и извън църквата, Бог е велик. Благодаря му. Сега ще се помолим за Лора, за Емилия. Елате напред, ако има други, които искат да се молим за тях, да се изправиме. Господи, моля те сега, молиме ти за сестра Емилия, каквото ти е съгрешила с думи, мисли и дела, прости греховете и пораси я своята кръв, очисти от всяка неправда. Моля те, ако има наследствена обремененост, покрия своята кръв, разруши всяка клетва, заклинание, магиосничество, изговорено срещу нея. И цари, молиме те, краката й, Амин. Да ходи спокойно. Моля те, премахни всяка болка по гръбнака. Дух на артрит да напуснеш. Всички стави органи, всички стави кости на сестра Емилия. Отивай там, където Бог те определил място. Господи, вдигни всяка клетва, заклинание и магиосничество в нейния живот. Молиме те, освободи Лора от този дух на притеснителност, на срамежливост, да бъде спокойна. Развържи от всеки болестен, зълен дух, нечист дух. Прости греха й, който извършила срещу своя баща. Молиме те да й простиш, а баща й да го доведеш до покаяние. Смили се над сестра Иванка, Господи, помилвай я. Болести душе, напусти тялото на Иванка. Освободи от всяка болест и от всяка немощ. Развържи я и помилвай я, Господи, и дай мир в душата и здраве на костите й. Ела напред малко. Господи, молиме те за тази наша сестра. Прегледай я на Твоя небесен скенер и премахни всяка болка и всяка немощ в тялото. Освободи от страх, дух на страх, напусти тялото й, освободи я, отивай там, където Бог ти оприел в място и не се връща и не обрежда и друга душа. В раните на Исус бъди и царена, в името на Исус. Амин. Господи, смири се за гръбнака на сестра. Краката надолу. И? И краката надолу, да. Молиме те. И цари гръбнака й, болестен дух, напусни гръбначния стъп на страт Светанка, вън в името на Исус, напускай, отивай там, където Бог ти оприел място и не се връщай.
и цари краката й, ходилата й, Господи, цари сестра Цветанка, развържи я, освободи и цари, изпълни словото си върху нея. И си казал, повярваните ще полагат ръце на болни. Аз съм от повярвалите и сега полагам ръце върху Цветанка за нейното пълно божествено изцерение. Слава да бъде на името ти, в твоите ръце я оставяме. Амин. Молим те, Господи, за очите и безсъние. Моля те, Господи, и цари очите на тази наша сестра. И цари очите. Господи, ние сме свидетели на чудесни изцерения, на сестра Здравка, на сестра Катя и на други сестри, които ти цари очите им и унищожи пердетата им. Ние те молим и за тази наша сестра сега да изцериш очите им. Изцери очите и цари краката им. Укрепи здравето и силите им. И те молим и за това безсъние. Подари мирен, здравословен сън, да се разпръснат всички нечестиви, които я смущават на сън. В името на Исус. Амин. Господи, молим те за сестра Мария, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти сили от нея, от дома й, от леглото й. Моля те, подари и спокоен сън. Разпръснете се всички болести, зли и нечисти, магьостнически духове. Вън от тялото им. Освободете духа им. Отивайте там, където Бог ви определил място. Не се връщайте, не обрежете и други души. В името на Исус. Главата. Да, главата. Господи, молим те за тази наша сестра, има проблеми. Има главоболие, това главоболие да изчезне в името на Исус. В името на Исус, болестни души, напусни главата на тази наша сестра. Освободи главата й, освободи лявото й ухо. Махай се оттам от ухото й. И ти там, където Бог ти определил място. В името на Исус напускай. В името на Исус напусни духа, душата и тялото й. Излез. Сега, в името на Исус напусни, отивай там, където Бог ти е определил място. Излизай, излез, в името на Исус, излез сега, напусни тялото ми, напусни я, напусни, излез, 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 освободи я, в името на Исус. Амин. Иди си с мир. Господи, молим те за нашия брат. Тук стигна до гръбначния стълб. Моля те, оперирай тисковата хермия, оперирай тископатията, оперирай гръбначния стълб и възстанови го съвършено и чрез крака му, Господи, нормализирай функциите на гръбначния стълб и на краката, за да може да ходи спокойно. Изправи го, Господи, да тича и да слави името ти. Мир дай в душата му и здраве на костите му. В раните на Исус бъди и царен. Бъди и царен в раните на Господи Исус Христос. Господи, помилвай ни, отново те молим. Иди от глава на глава. Иди от главата до краката на... На сестра Гинка, изцери костите и краката й. И ставите костите й, изцери краката й, да може да тича и да ходи. Да няма никаква болка повече върху нея. И сега желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил, Отче святи и праведни. И като се молим и да казваме, Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите служители.
Господ Исус Христос, Сина Божий, еди народния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светлина и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна вече днес според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи мъртви и царството му не ще има края и Духа Святи, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил сред пророците, една свята, селеска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Има няколко видения за тези хора. Добре, може да целите, има няколко видения. За Емилия. За Истерена. Емилия, чуваш? Така монахиня в черна униформа. Има такива монахини облечени в черно. И второто е един войник с парадна униформа марширува. За сестра с дух на страх. Значи едно куче тича силно. Черно куче. Тича силно. За Цветанка. За изцерение. Виждам един много дълъг неръждаем пирон. Тогава специално, когато се моли за гръбнака и не знам какво ще рече. Обаче за комал е някъде? Не, не, нищо, само пирона вижда. Само пирон неръждаем. Не знам какво ще рече. Може би трябва да, е, да ходи изправена ли, не знам. Защото пирона е прав. Не е пирона, това е нещо. Спомняш ли си ти да си клела някой? Не. Не. А е някаква клетва това. Не обичам. Но не те е постигнало някой, ако те е клел, да знаеш да не си го приел. Че на празна клетва Бог те изпълнява. Ако някой те е, да си чула, че някой те е клел. Ами може. А? Спомняш ли? Да. Да. Не го приемай. Не, не, то е минало, майка ми. То е минало. Да, нещо за дете едно. Минало е за минало. Да. Не го приемай, защото дявола може да те върти и да каже, еди, кой сте проклели за това. Не е за това. Никаква клетва няма да ти стигне. А какво значи друго? Какво друго значи? Добре. Еми клетвата те заковава, явно. Ако го приемеш. Ако го приемеш. Ако го приемеш, сега аз си спомням, че едно време еди кой си майка ми ми клеили, ушията ме клеи, ти го приемаш и то идва и почва да се тръгва. Не приемаш никаква клетва. За сестра за изцерение на очите. Виждам един автомобил, който му светат фаровете. Вярвай, че Господ ще подейства на очите. Само вярвай. За сестра Мария за изцерение изповед по мирния договор. Искрен, искрен на изповед по мирния договор. Искрен. Както и за другата сестра, която е с главоболие и проблем в ушите, а главоболието може да се дължи на духовна атака. И тя изповед по мирния договор.
Но главоборието може също да идва и от очите. Друго има ли някой? Да. Да попитам дали има босилек някой да носи. Някой носи ли босилек тук? Няма такива. Имаше охание на босилек. Има? Имаше охание подобно на босилек. На босилек? Да. Да. Боже е присъствие. Не, не. Това е присъствие. Кажи, брат. Бога е. Помазание. За сестра Мария. Ето. Очистване. Очисти къщата си. Имаш още за очистване. Имаш още за очистване. Ами да завършим с една молитва, т.е. не молитва, една песен. Можете песен. 501. Не в красиви речи и молби. И още една. 555. Алилуя. Еми и двете, айде. Добре. Всичко в Тебе имам, о Христе.
Сега и до века. Амин. До нови срещи.